Харманлийци и гости на града, дами и господа! Иновативното културно събитие Харманли в песни и багри, което днес откриваме и ще продължи до 3 юни, се реализира по проект Харманли в песни и багри с финансовата подкрепа на Оперативна програма за регионално развитие 2007-2013, съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. Главен изпълнител на проекта е община Харманли в партньорство с Сдружение Славей 1896. Иновативното събитие Харманли в песни и багри включва следните културни и творчески прояви. Фестивал Хармония. Хоров фестивал Хармония е една традиционна и емблематична културна изява за Харманли с изпълнение на местен хор Славей и хорови групи от страната и чужбина. Музикално-артистични изпълнения Хармония в Харманли, театрални и танцови спектакли, музикални и певчески изпълнения на тема Хармонията с участието на местни самодейни и професионални групи, деца, младежи и възрастни от община Харманли. Арт-пленер Харманли, моя град с изложби, който ще представи Харманли видян чрез снимки, картини, триизмерни творения от нетрадиционни материали и предмети и творчество на живо. Уважаеми дами и господа, уважаеми гости, давам думата на Михаил Лисков, кмет на община Харманли, за слово. Уважаеми госпожи и господа, уважаеми гости на град Харманли, радвам се, че имам честта да открия изявите в рамките на проекта Харманли в песни и багри по Оперативна програма за регионално развитие. Той е насочен към създаването и промотирането на иновативни културни събития в нашата община, чийто старт даваме днес. Нови измерения в рамките на проекта придобиват традиционния и емблематичен за нашия град хоров фестивал Хармония. Проектът намери най-верния тон за фестивала и сега е разширен не само неговия песенен диапазон, но и неговите граници. Най-вече с участието в него на академичния хор от Харвард. По-новому ще прозвучат и музикално-артистичните изпълнения под проектния наслов Хармония в Хармони. Това наистина ще бъде едно хармонично съчетание на изкуство на местните самодейци и професионалните театрални, певчески, танцови и музикални групи на деца, младежи и възрастни от Харманли и от селата на общината. Ще видим още нашия град в живите творения на арт-пленера Харманли, моя град. В снимки, аудио и видеоматериали, картини и други произведения. Надяваме се, че всичко това да доведе до постигането на целите на проекта, една от които е преоткриването и запазването на идентичността на Харманли като кръстопът на културата и идеите. Нека това се превърне в основна културна характеристика на нашия 5-вековен град. Нека песните и багрите озарят Харманли. Откривам изявите в рамките на проекта. На добър път! Да благодарим на кмета на община Харманли. Давам думата на ръководител проект Генка Рафаилова. Уважаеми жители на град Харманли, уважаеми гости, скъпи деца, особено съм щастлива днес да открия за трети пореден път културно събитие, което е финансирано по европейски проект. Виждате тази красива сцена. Тя е благодарение на средствата, с които се финансира и изпълнява проекта. Но преди всичко той е насочен към таланта на Харманли и към младите хора, както и към децата, които активно вземат участие. Ето за това искам да благодаря на всички ръководители на групи самодейни към читалища и училища, които взеха активно участие и се отзоваха и в момента чакат за сцената до своите изпълнения, както и рисуват малко по-нататък в градската градина. Пожелавам на всички успех! Благодаря на всички, които се отзовахте да видите нашите изпълнения
както и по-късно ще дойдете за хоровия фестивал, който ще бъде от 6 часа. Благодаря на всички и да си пожелаем тази сцена да се изпълва наистина с таланта на Харманли дълги години. Уважаеми участници, зрители и слушатели, желаем на всички успех, забавление и удоволствие от това да участвате в днешният проект. С творчески хъс и амбициозни идеи покажете на какво сте способни, защото безспорен е фактът, че Харманли са много талантливи хора. Всички прояви и културни мероприятия ще бъдат излъчвани на публичен екран, поставен в центъра на града на площад Възраждане, който ще даде възможност за наблюдение и слушане от много по-широка публика, жители и гости на града, които не са в близост до сцената или в концертните зали. Днес е 1 юни, Международен ден на детето. Честит празник на всички деца и на всички вас развълнувани и щастливи с децата си родители, роднини, учители. Децата на Харманли са бъдещето на нашия град. Почти всичко, което правим в този живот, е заради тях. От името на община Харманли като основен изпълнител и бенефициент на проекта Харманли в песни и багри, пожелаваме здраве и грейнали от щастие детски очи и нека надеждата, вярата и любовта никога да не ви напущат, мили деца. Да се поздравим с най-новата придобивка в нашия град, тази прекрасна сцена в парка на градската градина, на която ще се изявят вокална група щастливци, певческа група здравити музикални ученици с художествен ръководител и музикален педагог Петя Карабакалова. За всички вас ще изпълнят песен за Харманли "Обичам те, България", "Рисунка на мира", "С мен играй" и "Сезони". Други наши участници на тази прекрасна сцена са вокална група Сладорани при Народно читалище Харманли 2001 с художествен ръководител Марияна Панайотова, 12 неуморни и талантливи момичета. За краткият си творчески път са имали много изяви и на местно, и национално ниво. Студио за модерни танци "Ритъм" към читалище Харманли, ръководител Галина Станкова, група с многобройни участия и награди и много танци тук и сега.